Здравейте на всички, отново сме с Пламен в предаването за нашето здраве и днес искаме да поговорим малко за важността на тренировъчния партньор. Защо е важно да си намерим тренировъчен партньор, когато искаме да влезем във форма, да ни е по-интересно да бъдем в залата и да постигаме резултати, да имаме прогрес. Защо е необходимо да имаме тренировъчен партньор? Първо, то не е задължително. Защото пък после да не излезе, че без треньор те лесно се оправдават. Хората ще кажат, аз нямам тренировъчен партньор, няма да тренирам. Да. Нали, да не излезе, че е задължително. Просто е по-добрия вариант да имаш партньор. Първото, което е много по... ще си мотивиран, по-интензивно ще ти преминават тренировките. Особено, но много е важно също да си намериш подходящия тренировъчен партньор, да е точен, нали, не само колкото да си приказвате и това да ти е партньора. Трябва да имате горе-долу еднакви цели, еднакъв тип на тренировки. Не може човек, който се готви за състезания по културизъм, например, да партньора да му е начинаещ. Просто това не се вписва. Просто трябва го... нали, по-общо да имате еднакви цели, по-общо взето така горе-долу. Тук да го обясним защо е така. Има един много хубав филм за Sea Biscuit, мисля, че се казваше Воля за победа. На български така го превеждаха. Там беше много ясно показано, че когато коня има много голяма дистанция пред предните коне и той започва да губи мотивация да се състезава. Това, което ти току-що каза, е, че хората е хубаво да са на близка дистанция, винаги, за да може да се мотивират един от друг. Защото ако имат много голяма разлика в целите или в подготовката, няма да се постигне нужния ефект. Единия ще печели повече от другия. Да кажем, дори ако единия е много по-напреднал, а другия е много изостанал, по-напредналия може да помогне на изостаналия, но той пък няма да получи толкова много, защото се чувства много напреднал. Да, винаги няма как ще помогне изостаналия на напредналия, по никакъв начин. Заради това е по-добре да сте на някакво по-еднакво ниво. Да. И понеже ти казваш, че нали, може да помислят хора, че когато няма тренировъчен партньор да се откажат от залата, естествено, че това не е опция. Когато имаме някаква трудност в живота, е хубаво да намерим начин да я разрешим, а не да се отказваме от даденото препятствие, което ни се е изправило на среща. Така че, ако искате да имате правилен тренировъчен партньор, защото наистина е много хубаво да има тренировъчен партньор, то намерете и около вас някой, който да е със сходни цели и много лесно тогава може един човек сам да си намери правилния за него човек, с който да тренират заедно. Аз съм тренирал толкова години, ти си тренирал толкова години, аз винаги на мен ми е много по-добре, когато тренирам с някой. Това е огромна разлика. Просто има дни, които просто или не си се наспал, спал си 5 часа, 3 часа, 2 часа, има дни, които имаш повече ангажименти, не ти се тренира просто, но като знаеш, че имаш час, нали, в определен час някой ще чака, просто ти си поел отговорност и отиваш и си правиш, изпълняваш си упражненията и така. Другото, което е важно също, партньора да го е грижа за тебе и обратно сега, примерно, предната тренировка е направо да кажем 10 повторения. Това като за пример, нали? Да. И той партньора може да каже, давай сега, можеш предния път 10, сега 11 направи. Или нещо, винаги може да се подобряват резултатите много по-лесно с партньор. Ние с тебе тренирахме преди 3 месеца заедно. За последно, да. Да. И тогава аз започнах да тренирам клекове. Преди не тренирах клекове. Нали, имам предвид, не преди 3, преди да 3 месеца по-рано, преди да спрем да тренираме с него, тренирахме заедно. И аз започнах да тренирам клек, като първо клекнах само с 20 кг с лост. Понеже никога не съм клякал. Но да отбележим, че е преден клек, нали? Да, преден клек, нищо. Но клекнах 20 кг и имах мускулна треска. Да. После стигнах до 70 кг, 5 пъти ли клекнах или 4? Повече даже. Да. Което за 3 месеца отбелязах огромен прогрес. Впоследствие обаче,
на него му се наложи да смени малко жизнения си цикъл и ние се разминахме като посещение в залата. И за 3 месеца аз имам регрес в клека. Нали, просто го казвам това нещо, защото вместо да се развия, аз имам регрес и сега едвам клекнах с 60 кг 5 пъти. Ма то и аз имам, не само ти. Точно така. Е, това е важното. Ето, когато един човек има тренировачен партньор, вижте какъв прогрес за 3 месеца от 20 на 75 кг. Сега, за 3 месеца сам, от 75 на 60 кг. Защо? Защото когато нямам с кой да тренирам, си казвам, боли ме коляното. Винаги оправдавам, точно. Сега съм уморен. И намирам начин да притупам тренировката, защото съм отговорен само към себе си. В живота си съм забелязал, че най-голяма сила имам тогава, когато трябва да направя нещо и за друг човек. Малко хора го осъзнават, но в действителност най-голямата сила на хората идва, когато разберат, че те са част от цялото и когато правят нещо за цялото. Когато правят за другите хора нещо със сърце и душа, ти много повече развиваш и себе си. И това се случва и с тренировъчния партньор. Когато един човек има тренировъчен партньор, той не тренира само за себе си, тренира и за двамата, защото те двамата са екип, тандем. Разбрали са то. В часа, в деня, точно знаеш, това е ангажимент, ти си поел ангажимент, няма как, ама спал съм 3 часа, не съм спал, имам работа, няма, това е ангажимент, ти си длъжен да отидеш там. Вчера и днеска тренирахме заедно и сега имаме мускулна треска, при положение, че не сме спирали да тренираме. Насякъде. Защото, ето какво се случва, ти се изцеждаш и даваш повече от себе си, което е хубаво. Някой човек ще каже какво е хубавото да си уморен, ами това означава, че си разкъсал границите, които имаш в момента и си минал едно ниво нагоре и си по-подготвен. В живота е важно човек да бъде по-подготвен, защото само подготвените хора могат да се справят с всяка една ситуация. Ти беше казал, че Шварценегър също е благодарил на своите тренировъчни партньори. Той даже в книгата му на Шварценегър, енциклопедия на бодибилдинга, той си има даже една точка глава, не чак глава, ами просто отбелязва силата на тренировъчния партньор и го казва, че без тренировъчен партньор той не би постигнал такъв успех, какъвто е имал. И тук можем да отбележим, че и той, и тренировъчният му партньор, който му е негов приятел, Франко Коломбо, стават мистър Олимпия. Да, и двамата. Той не му е бил само Франко Коломбо, но той го признава него като, нали, винаги най-добрият му тренировъчен. Който най-го му е мотивирал. Да, точно така. Имал си е. Той там в книгата си пише, нали, за еди си какъв тип, за, примерно за гръб е търсил, когато е тренирал за гръб му е изоставал, намира си тренер, партньор, който, нали, според неговите виждания е много напреднал в това отношение и се вкопчва в него и тренира по неговия метод. Или, примерно, когато е искал някакъв особено, примерно, за релеф, специално за тази фаза си е намирал друг партньор, но най-добрият му тренировачен партньор вече е Франко Коломбо. Това му е, той го и до ден днешен, даже си се уважават страшно много. В днешно време, между другото, това е хубаво в залите, че един човек, дори когато няма тренировачен партньор, е възможно да си вземе треньор, който ще играе ролята срещу заплащане на тренировачен партньор. Защо срещу заплащане? Ами защото той няма да получи същото, което получавате и вие от една тренировка, нали? Това, което го казахме в началото. Да. Ако един е много развит, а другия не е развит, естествено, че по-развития получава по-малко от тренировката, защото много хора смятат, че аз като се науча какво тренирам, вече няма да имам нужда от треньора. Ако нямам партньор, ако нямам възможност да си намеря партньор. Да, това е, че треньора се използва не само като треньор, той се използва и като психолог, и като тренировъчен партньор. Да ти помогне. Това е, треньора е всичко даже. Даже е по-ценен. Аз тук си признавам, че в годините, понеже преди години съм тренирал, много неща сам съм разбрал и тук чисто от его съм си казвал, аз ли ще си вземам треньор, аз разбирам повече от някои други. Въпросът обаче е такъв, че треньора, той няма да ме пожали, както аз сам се жаля. А това е нещо, което ние го имаме вградено в себе си,
от едно време, от преди много хиляди години, за да може един човек да оцелее, понеже той не е знаел кога ще яде. И той винаги гледа с най-малко усилие да постигне най-голям ефект. Но когато искаме да развиваме тялото си, ние трябва да изключим тази защита и да започнем стъпка по стъпка да се пренатоварваме, за да можем да се развием и в крайна сметка след тренировката да излезем по-силни, отколкото сме влезли в залата. Нали, той такъв е цикъл на нарастване на мускула и нарастване на силата, да се изхъбиш, да се изтощиш, после за да можеш да презапасиш. Да, точно, да се възстановиш. И то ако беше така, нали, че само ако знаеш и не ти е нужен тренер, то тогава Антони Джошуа за какво му е тренер, Джокович за какво му е тренер. Точно така е, точно така и аз тук си признавам, това е чисто его, което не е полезно и след като един човек го установи, е хубаво да поправи грешката си, а не да остане в същата грешка, защото в крайна сметка кой плаща най-много, плащам аз, защото не се развивам с темповете, които искам да се развивам, отделям времето, мисля го, правя 90% от нещата, но 90% от нещата обикновено са 50% от резултата, трябва другите 10%, те са магически, които ти дават възможност да се развиваш повече. Така че тези от вас, които не могат да се намерят партньор, е хубаво да започнат с треньор. Но пак да отбележим, че тренировъчният партньор не е задължително. Той е просто един много силен жокер, според мен. Може и да тренирате без жокера, но ако го имате този жокер, играта ще ви много по-напред, ще се движите в играта. С същите усилия, които влагате в момента, ще имате много по-големи резултати. Без партньор или треньор пак е добре да се тренира, но с партньор или треньор резултатите стават много по-големи. Така че възползвайте се от тази опция и е хубаво един човек не просто само да знае какви упражнения трябва да прави, какво да се храни, а е хубаво да има някой, който да му дава обратна връзка постоянно и да не го жали, защото ние имаме тази склонност да се жалим. Достатъчно направих. Край. Сигурно света никой не е направил повече от мен, а не е така. Просто партньора ти помага да приложиш твоите знания, да приложиш наученото. Това беше от нас. Търсете треньор, партньор и ще видите, просто сравнете си резултатите, но си дайте време. Примерно пробвайте 3 месеца с треньор или партньор и 3 месеца без. Ще видите, че има много по-големи резултати. Това беше от нас. Желаем на всички приятна и успешна седмица.